винаги някой някъде говори за климатични промени и за парниковия ефект. Толкова сме свикнали с това, че често не се замисляме дали разбираме какво означават тези понятия. Днес ще се опитаме накратко да обясним какво е това парников ефект и как живота ни на Земята зависи от него. Да започнем с името. Защо парников? Ами, със сигурност си виждал парник или оранжерия. Това е затворена структура, в която се отглеждат различни растения, направена от стъкло, найлон, пластмаса или други прозрачни материали. Слънчевите лъчи влизат вътре и затоплят въздуха. Така можем да контролираме температурата и влажността, което ни позволява да създадем идеална среда за нашите растения. Атмосферата около Земята, или тънкият слой от газове, който покрива планетата ни, работи по същия начин. Разбира се, в тях се съдържа въздуха, който дишаме, но тези газове имат много функции, например да ни пазят от слънчевата радиация. А когато слънчевите лъчи стигнат до Земята, повечето се отразяват обратно към космоса, но атмосферата успява да задържи част от тях близо до повърхността на Земята. Така, като в парник, нашата планета стои точно толкова топла, че да можем ние, хората и всички други живи същества да живеем тук. Кога парниковият ефект се превръща в проблем? Когато тези газове, които затоплят атмосферата, най-вече въглеродния диоксид, CO2, станат толкова много, че вече не живеем в парник, а по-скоро в сауна. Климата на Земята се променя и от себе си, но много, много бавно. Постепенно обаче, хората ставаме все повече, все по-напреднали и все по-активни. Още от индустриалната революция сме започнали да произвеждаме доста въглероден диоксид, но напоследък прекаляваме. Затова все повече виждаме на места суша и липса на питейна вода заради жегата, другаде наводнения, понеже ледовете около полюсите се топят, свлачища, потъващи градове, изчезване на езера, на растения, животински видове. Времето става все по-непредсказуемо. Природата е добра в това да решава проблеми, но не и толкова бързо, колкото ние ги създаваме. Как създаваме толкова много парникови газове? Ами, например, всеки път, когато горим неща. Горивото в автомобилите, самолетите, целият този трафик генерира огромни количества въглероден диоксид. Устройството, от което гледаш това видео, е създадено във фабрика, която често използва изкопаеми горива и замърсява въздуха. Електричеството, което ползваме, идва от електроцентрала, която по същия начин пълни атмосферата с много, много, много въглероден диоксид. Животновътството също сериозно допринася за промените в атмосферата. Дори текстилната промишленост, която произвежда дрехите ни. За горските пожари да не говорим, а те стават все повече и все по-големи. Все по-големи изобщо стават всички тези проблеми. Как можем да ги решим, докато все още имаме време? Можем да го направим по различни начини. Да използваме възобновяеми енергийни източници. Със слънчеви панели, вятърни електроцентрали и други. Електрически транспорт. Колкото повече електромобили създаваме, толкова по-ефективни ще стават те и толкова по-малко вредни емисии ще има от производството им. Да си купуваме по-малко вещи, за да създаваме по-малко пластмаса, но най-вече по-малко отпадъци и да ги рециклираме. Да ядем по-малко месо, за да не се налага да отглеждаме и храним толкова много животни, да засаждаме дървета и така нататък, и така нататък. Накратко, парниковия ефект така или иначе съществува и само от нас зависи колко бързо ще го направим по-скоро полезен, отколкото опасен. За сега живеем само на тази планета и е добре да я направим сигурна и уютна за живеене. Вече знаеш как.